птица. Ами, въпросното мюре, за което ни говориха така живописно по телевизията. Слага свирка ще примахнеш, вълна птица от небето, чужда булка от полето, можеш да я улъвиш. Сбага свирка, сбага дума, ей така стоят нещата, може би е от душата, свирваш след това гърмиш. Честит е, който сбага дума махни, без лъжи и без измами, а със смесен на уста. Честит е, и със Богом се съхраниш, до година до мина, чак до края на света. От българска телевизия, защото ние само нея гледаме, българска телевизия, да научихме от нея за изчезналото българско мюре на име Павлито. И веднага пристигнахме тук, без да се бавиме, за да разкажем, нали, кое как е било, за да, така, за да внесем някакво спокойствие. Едва сме се добрали до покрайните на Букурещ. От един наш родина научихме, че много тайно се композира един бърз влак, с който всички ромски братя от цяла Румъния ще се прехвърлят на българска земя. Букурешкия ми роднина, нали, ми предостави комплект алуминиеви лъжици на брой 27 броя, защото ми каза, че на българския пазар румънската алуминиева стока имала страхотна цена имала. Предлагаме още, гледай, етки работи предлагаме, гледай какво предлагаме. Предлагаме тук вълна мълна, предлагаме разни редки работи. И веднага искам да кажа, че аз пък от своя страна предоставих на моя румънски роднина, но предоставих моя кон за ползване. И веднага побързахме да се качиме на тайния влак, пълен с правостоящите роднини. Влага тръгна веднага. Веднага тръгна с огромна скорост, премина през моста на Дунава. И чак когато спряхме на българска земя, тогава всички ние въздъхнахме вече с облегчение. Така да въздъхнахме. Всъщност искали веднага да пратят обратно влака в Букурещ, обаче машиниста отказа да закачи втори път на локомотива. Разбираш ли? Значи той се беше абсолютно ушашавил. Кажете как се беше ушашавил? Беше се ушашавил и обясни на българските власти, че всъщност той бил карал само един парен локомотив на едната скорезница в Карпатите. А пък такъв локомотив той бил виждал за първи път и не закачи на влака. Станаха, разтърчаха се и намериха един правоспособен машинист. Правоспособен машинист, който да се качи на влака и като се качи, веднага пратиха влака обратно. Това много не разтревожи нас, защото, така не с моите роднини, защото настъпи на такова брожение във влака и започна да се предава във влака от вагон на вагон една малва, че всъщност нас не ни праща във Букурещ. Ами засилват така влака, ако може, като го засилат много силно, да мине през моста на Дунава и да изфарчат моста на Дунава и нас да не издават абсолютно си. Ти се смееш, ама е верно? Верно ти казвам. Обиждаш ме така, как не ми вярваш. Верно ти казвам. И в този момент, ето това подбуди моите роднини да дръпнат влизат на разбирачка. Дръпнете тази влизат на разбирачка. И ние изведнъж се намерихме в един кукуруз. И там видяхте? Не, там нищо не видяхме. Обаче в този момент всички започнаха да напускат вагоните и да бягат кой на където му видят очите. И значи, важното в този случай беше не къде бягаш, а не беше важно, ако можеш да бягаш колкото се може по-далече от влака. Да видиш ли? И най-важното пък в моят случай е, че ние сме тук заедно с целият комплект алуминиеви лъжици 27 броя на брой, за да ви кажем, че ни наши